Няма бе, точно за съжаление. Какъв е релеф, то твърдо бе. Там някъде като минем каньона от една страна, Например, да, ама не. Дали е сериозно. Добро казано. Този вариант е добър, да. Капе. Тук не трябва. Какво там да те... Не бе, тя водата ги прави. Камъните падат от мен. Да събираш бисери, нали? Не мога да записваш всичките, то се иска висше образование. Да не запишеш всичките. По специалността, гледай, като ми горя, аз го правя даже на клип. То е едно опасно и каквото си дойде много е опасно. Къде се им горе кучите там? Те като на хижа съжа, она вика хижара, аз вика 6 месеца, ако не се не мия такова. Не, он е другия Румен, той по-си. Румен какво Еми, той те двамата са хижари, сменят се. О, отдавна. Кой? Мисля, че много са били. Аз все ми се е случило той да му посреща. Не съм ходил отдавна, аз съм преди като съм бил, защото го караше като разпилен. Еми да, ама сега вече единия стои горе, другия го няма, не се събират двамата. Той Румен е висше образование. Въртиве се музика. Но браво. Ей, ти го прави на клип. Няма, аз направо ще го сложа в YouTube. Защо ще го смасеш, ще го гледаш? Защото целият свят го гледа в YouTube. Ще го прата, ще го теглиш една нощ. Ей, тук кръставиш ти в тунела. Качете се на най-близкия път. А тук ме скара, че съм извън пътя. Да загубих връзка, това не си в пътя, да. Е, моста, да. Продължете да следвате пътя. Право да компютъра се отдам. Коста красавица и тя съм облака. След 200 метра завийте надясно. Как надясно, май? Да се не може да се Завийте надясно. Да. Ей, тук се. Е, в тунела, сега ви знаете стоп къде има в тунела. Види. Тя иска да завие надясно. Ама по-добре наляво да завие. Чакай сега. Служи не е наляво. Как ще завиеш надясно? Ако завиеш надясно, идва кола. Другата е далеч, голфа е далеч. Аз просто гледам купищата в Плужина. Завийте надясно. Ма иначе вижда, тук е на моста, правилно да, ама нали Плужина е зададен? Да. След километър и половина дръжте вдясно. Тяската прекара през цялото кръг до страна на моста, представете си.
12 км, какво? Внимателно такова. Шофирайте внимателно. Образно.